Това са късните новини по света и у нас в събота, 7 ноември. Добър вечер. Започваме с голямата новина от Съединените щати. Кандидатът на демократите Джо Байден победи в битката за Белия дом, след като спечели ключовия щат Пенсилвания, по-късно и Невада. Той събра 279 гласа в избирателната колегия. Републиканецът Доналд Тръмп остана с 214 електори и няма шансове да изпревари своя опонент. В Твитър победителят заяви, че е поласкан от избора на американците и сега е време за преодоляване на разделението от предизборната кампания и обединение на страната. Джо Байден ще произнесе обръщение в 20 часа, американско, източно, стандартно време или 3 часа тази нощ. Вече прииждат поздравления за новоизбрания президент от цял свят. Първи бяха лидерите на Великобритания, Испания, Германия, Франция и Европейския съюз, още от Фани Аронова. След новината за победата, привърженици на Джо Байден празнуват по улиците на Вашингтон, Нью-Йорк и други американски градове. Преброяването на гласове продължава, но след като Байден спечели ключовите щати Пенсилвания и Невада, резултатът не може да бъде обърнат. Байден ще бъде 46-тият президент на Съединените щати. Той и кандидатът за вице-президент Камала Харис получават над 74 милиона гласа, повече от всеки президентски тандем в американската история. Разликата с Доналд Тръмп е над 4 милиона гласа. Още по-рано Байден изказа увереност в изхода от надпреварата. Всеки час става ясно, че рекорден брой американци от всички раси, вероизповедания, религии избраха промяната пред още от същото. Те ни дадоха мандат за действия по COVID, икономиката, климатичните промени и системния расизъм. Те дадоха заявка, че искат страната да се обедини, а не да продължи да бъде разделена. Доналд Тръмп е далеч от заветните 270 електорални гласа, но не признава победата на своя съперник и ще я оспори в съда. Това заявиха и от неговия щаб. Кой го обяви за избран? Боже мой, всички телевизионни мрежи. Трябва да забравим за закона. Съдиите нямат значение. Какво стана? Не бъдете смешни. Не телевизиите решават изборите. Прави го съдът. Има надежда, че годините на разделение в американското общество ще останат в миналото, каза Ваня Евтимова, която се включи в ефира на БНТ от Съединените щати. Джо Байден обещава да е президент на трансформацията. Той не обещава, въпреки че той официално не го е казал, но той очакванията, че няма да бъде повече от един мандат. И че ще се опита да обедини Америка, защото страната наистина е дълбоко разединена и с много проблеми. Че той ще бъде президент, който ще работи много по-малко шоу, нали, което видяхме от Доналд Тръмп. 78-годишният Джо Байден изкара 2 мандата в Белия дом като вице-президент на Барак Обама. Той ще е най-възрастният държавен глава в американската история и води със себе си първата жена вице-президент. По значимост изборите се сравняваха с тези по време на гражданската война от 19 век и на голямата депресия. В профила си във Фейсбук премиерът Бойко Борисов поздрави Джо Байден и Камала Харис за изборната победа. Бих искал да потвърдя решителността на българското правителство да работи за задълбочаването на партньорството с Съединените щати и за укрепването на трансатлантическото сътрудничество, написа Борисов. У нас пореден тежък инцидент на пътя. 3 души загинаха в тежка катастрофа край Ботевградското село Литаково. Челно се удариха джип и автобус. Ранените са настанени в столичната болница Света Анна. Около 6:30 сутринта на пътя Ботевград-Враца край Литаково челно се удрят джип и автобус. Трябваше да излезем през прозорец. По джипа, който е от другия участник в ПТП-то, след минутка две са минали други такива ловни джипове, които след като са видяли какво се е случило, са минали отдолу по земния път и просто никой от тях не е реагирал на това, което се е, нали, поне да спрат, да помогнат или с каквото могат да свършат работа.
По първоначални данни, джипът е навлязъл в насрещното движение при изпреварване на прав участък и се ударил челно в автобуса. След жестокия сблъсък, автобусът, в който пътували около 40 работници от Ботевградския завод, излязъл от пътя и се ударил в край пътно дърво. В джипа са били двама младежи. Единият от тях няма шофьорска книжка и се изяснява кой е карал. Те са загинали на място. Към шофьора няма никакви упреки, изключително търпелив, изключително внимателен шофьор. Това ни е един от най-добрите шофьори. Нали, машината беше една добра машина, която е поддържана. Ние сме от хората, които не пестиме от ремонтите на нашите автобуси. От автобуса най-тежко са пострадали две жени, които са седели на предните седалки. Едната работничка изхвърчава от предното стъкло. Заедно с шофьора тримата са откарани в столичната болница Света Анна. С екипите на Центъра за бърза помощ са докарани трима човек. Две жени на по 54 години и шофьора на автобуса, мъж на 64 години. Шофьора е с счупвания на двата крака, тежки счупвания. Няколко часа по-късно най-тежко пострадалата жена губи битката за живота си вследствие на тежките травми. Към разпространението на COVID-19 у нас почти 28% заразени от коронавирус са от всички изследвани или лек спад спрямо предишните дни. Броят на новите случаи обаче продължава да е сериозен, над 3800 при направени близо 14 000 PCR теста. В София за пореден ден броят на заразените е най-голям, над 1400. От днес в столицата непълнолетните ще могат да ходят в търговските центрове само с придружител, а от утре ще има зелен коридор за пазаруване на възрастните хора над 65 години в София. Тази нова наредба обаче създаде известно объркване в столичани, още в репортажа на Йоана Миланова. Първоначално столичната община обяви, че зеленият прозорец за пазаруване ще бъде от 10 до 12 часа. По-късно, след обсъждане с хранителните вериги и граждани, часовия диапазон бе фиксиран от 8 до 10. В част от магазините започнаха да прилагат мярката още днес, въпреки че е в сила от утре. Затягането на мерките в най-засегнатите точки в страната постави въпроса, наближава ли локдаун в България. Дали има други допълнителни мерки, които могат да бъдат взети? Да. Имаме списък с мерки, ескалиращи мерки, с повишаване на контрола, с допълнителни мерки, които рестриктират и движението, но считаме, че поне към днешен ден няма нужда такива да бъдат предприемани. Военните болници активно се включиха в лечението на вируса още в началото на пандемията. Обмисля се армията да се включи и по друг начин. Аз разработвам един план, при който хората в армията, които са преболедували коронавируса, да се организира една кампания, за да даряват плазма, за да може да подпомагаме хората, които са в нужда. Близо 14 000 са направените у нас PCR тестове за последното денонощие. Според лекарите, обаче рано или късно ще отстъпят пред бързите антигени тестове като метод за доказване. Изключителната чувствителност на PCR теста към момента натоварва системата, изкарва много хора в карантина, нали, и контактни. Всъщност не всеки от тези хора е толкова заразен. Достоверността на бързите антигенни тестове е достатъчно добра, е много добра. Голяма част от преболедувалите коронавируса задържат антитела поне 5 месеца, показват изследвания. Дали повтаря? В повечето случаи не повтаря. И ако сметнем, около 40 милиона са в момента миналите през инфекцията с неактивните случаи, е, нали, от началото на броенето колко са. От тези 40 милиона и имаме документирани случаи за 29 човека, които вероятно са повторили инфекцията. Направени изследвания в колективи показват, че маските значително намаляват риска от заразяване. Не е задължително обаче да се заразиш, ако контактуваш с болен. Направено изследване в помещение от 10 квадратни метра показва, че здрав човек в него има шанс да се зарази от болен едва след около 80 минути, ако вентилацията на стаята работи. Съседна Гърция въведе национална карантина до края на ноември. Полша и Литва също са под карантина от днес. Полша затвори кина, театри и повечето магазини с изключение на тези за хранителни стоки и аптеките. От понеделник и най-малките ученици минават на дистанционно обучение. В Литва е забранено събирането на повече от 5 души. На сватби и погребения може да присъства до 10. Затварят учебните заведения,
Магазините допускат ограничен брой клиенти. Ресторантите предлагат само храна за вкъщи. Словакия пък започна втори кръг на масови бързи тестове за антитела на всички над 10 години. Участието е по желание, но въздържалите се подлежат на карантина. И към темата Северна Македония. Според БСП няма условия България да подкрепи започването на преговори за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз. Това е позицията на изпълнителното бюро на партията. От БСП напомнят, че те подкрепят европейската перспектива на Република Северна Македония. Приветствали са и подписването на договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество между двете държави, но сега той не се изпълнява. В позицията си Социалистическата партия настоява премиерът Бойко Борисов и външният министър Екатерина Захариева да представят българската позиция в Народното събрание преди заседанието на съвета по общи въпроси. Преговорите за европейско членство на Република Северна Македония коментира и военният министър Красимир Каракачанов. Според него позицията на страната ни е ясна, приета е и от Народното събрание и не се променя. По думите на вице-премиера, в Скопие са се надявали, че България ще направи отстъпки в името на добрите отношения и са подценили ситуацията. Нашите тези са ясни. Ние сме ги повтаряли. Правим един анекс към договора, да е много ясно. Слагаме конкретните срокове като условия за изпълнение. Очакваме декларация в писмен вид, като решение, подписано, че те нямат и в бъдеще няма да имат нито териториални, нито малцинствени претенции. Приемат истинската теза, че историята, езика и културата на населението в географската област Македония до 1944 година е част от българската култура и история. И от тук нататък нещата са много ясни и се решават бързо. Още новини има в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети у нас. Спокойна нощ!